Здравейте, аз съм Вики и това е моят канал Викито и точка. Така, ако клипът ви е харесал, дайте едно тъмзъпче нагоре и се абонирайте за канала ви, ако ви харесва. Днешният клип е свързан с въпроси и отговори от Instagram. Ако искате да ме последвате, си пиша Вичо и ако не се лъжа, защото отдавна не съм влизала в Instagram с 2 или 3 сърчица. Така, добре. Нека да започваме. Първия въпрос е от Деница Илиева. Тя ме пита какъв вид спорт би тренирал и какъв вид спорт обичаш. Така, първо искам да тренирам фигурно парзалене и художествена гимнастика, но обичам фигурното парзалене, художествената гимнастика. Обичам и спортната гимнастика, но е малко трудна и определено няма да мога да се справя за това. Да, така, следващия въпрос е от Мирела Ганова. Тя ме пита какво е пълното ти име и годините ти. Така, пълното ми име е Виктория Иванова и съм на 11. Да, така. Никола Станева ми пита откъде си? Аз съм от Варна. Ако сте разбрали в предния ми клип, който го правих с Ивет, сте разбрали присъд. Добре, така. Не забравяйте да се абонирате за нейния канал. Вели страхотни клипове. Следващия въпрос е Мария Денева. Не можах да прочета толкова бързо името. Тя ме пита кой е любимия филм. Любимите ми филми са два. Това е Титаник и да, забравих името. В момента се сетя. Аватар. Но ако става въпрос за детски филм, това е Салуна. Така, следващия въпрос е от Мери Б. Вишнева. Тя ме пита така, кой ти е любимия плод? Любимия ми плод е малината. Обожавам го. Много е вкусен. Така, така, следващия ми въпрос е от колко време правиш клипове и защо? Правя го вчера. Не го правя вчера, от по-отдавна го правя. Защото ми е забавно. Да. Следващия въпрос е от Никол Сумнева и тя ме пита така, обичаш ли да четеш? И коя ти е любимата книга? Така, не си падам точно по четенето. Не много. Книгите, които бих чела, са Дневника на един дрънджо, Майнкрафт и да, приказките на Андерсен. Така, имам още няколко въпроса. Така, още 3 са. Кой ти е любимия футболен отбор и любимия играч? Любимият ми отбор е Барселона. Ако вие харесвате Барселона, дайте палец нагоре. Добре. И другото, което е... да, кой е любимият ми футболист? Това е Меси със сигурност. Неймър и имаше още един, но му забравих името. Добре, така, предпоследния въпрос е от Дени Христова. Тя ме пита така, какъв домашен любимец най-много искаш и как би го кръстил? Най-много искам котки. Аз обожавам котките. Ако е момиче, Миша, ако е момче, Томчо. Така. Добре, и последният въпрос е от Симона Симонети. Тя ме пита така, колко много обичаш НСС проектите? Много, аз съм техен фен. Ако решите и искате да ви пускам НСС проектчета, пишете ми долу в коментарите. Така, не забравяйте да се абонирате за канала ми, да дадете на тъмзъпче, ако ви е харесал клипа и пожелавам ви целувки. Чао!